Очите на демона е напрегнат и наситен с психология и мистерия роман, който разкрива най-тъмните кътчета на човешката природа. Историята се върти около неразкрито двойно убийство, което е останало неразрешено в продължение на 25 години. Съпрузите Берит и Ров са намерени убити в дома си, а малката им дъщеричка Сив е тежко ранена и изпадна в кома. Телевизионната журналистка Кристин Бюе и нейният ментор Гюнер Борг пристигат в градчето Ювдал, за да снимат документално предаване за случая и може би да го разрешат. На помощ им се притича и ясновидката Виктория Юнерлан, макар че Гюнер изпитва скептицизъм по отношение на нейните способности и методи. А сега ново убийство. Това на брата на Берит, Биргер, разтърсва малката общност и води до разкриването на дълбоко пазени тайни. Очите на Демона е книга, която оставя дълбок отпечатък и кара читателя да размишлява дълго след като я завърши. Романът задава важни въпроси за природата на злото и дали то е вроде във всеки човек. Авторът Том Егиланд успява да създаде напрегната атмосфера, която държи читателя в напрежение до последната страница.